Ай цената на боровинките. В момента е 6 лева. А от колко започнахте да ги предлагате? Ами толкова си е почти. 5,56. Откъде са? От Рило. Планината и високото горе. Всяка среда ли сте на пазара? Сега и селото, да. А купуват ли благоевградчани? Ами сега да, сега не съм връщал. Ами като гледам, на тебе ти е най-скъпа сергията. Малините и ягодите са ти с... Еми да, ама са най-качествени. Ягодите са вкус на горски и са много сладки, може да пробвам. Така ли? Трудно ли е това производство на ягоди, на малини и брането на боровинки? Много е трудно. А печели ли се? Еми сега да, сега сме доволни. Сезонна работа е това, така ли? Еми ягодите са ми целогодишни и малините са целогодишни. А за боровинките съветвате ли нещо клиентите какво да ги правят? Е, да, кое е хубаво, какви да казвам. Да, благодаря.